Здравейте хора, аз съм Виктория 93, съжалявам, че не се показвам, просто камерата ми е малко щупена и ми е неловко да се показвам, така че... за напред това е вторият ми клип. Съжалявам за интрото, може да не ви е харесало. Също така, в описанието ще има линк за Димитър Атанасов, Емил Хорозов, какъв беше? Пак ще повторя. Емил Хорозов, Димитър Атанасов, геймплеер Майнкрафт. Да, и с тях може да снимаме, абонирайте се за тях също така, ако искате. И да, може да правя клипове. Може би ще правя, съжалявам за звука много, може би се е чуло супер шумно,